Здравейте, хора! Аз съм Макса от България. Днес ще играем CS. Ще играя срещу хора, защото съм голям нуб на ботове. Тук съм пуска. Сега трябва да спирам сервер. Извините, хора, че спирам. Търся сервер. Видим какво ще стане тук. Не съм с хак, защото нито един хак не може да ни почне. Така. Извините. И така, започваме игра. Да видим какво ще стане тук. Дали ще ма скепа. Той ще ми лагва, защото отдавна съм играл. И от опса пак може да ми лагва леко. Ще извинявате за лагане. Ако лагвам, чак толкова много, ще извинявате. Така, аз ще си взема емка. И ние ще ги тръгнем двама. Браво. Нашия хлапа. Но какво ще стане тук? Форест. Има на двама. Даже един къде. Някой да не влиза тук. Намалим коди прасета. И аутотюна. Трябва да си сменя името, но ще го правя в другия клип. Дадох му линк. Така. Тук не трябва да умирам, но все пак. Вижте, знаеш само как хората с хака. И да може да не е хак, защото до сега вече го беше убил. Да. И бомбата, както знаете, ще бъде обезвредена. Обезврежда и това е win за контакт-терористите. Какво да се прави? Трябва да сме малко по-внимателни с моя. Аз трябва да съм по-внимателен, защото аз и кил не мога да взема. Да видим какво ще стане тук, като излезем. Трябва да излезем, ама ние сме. Кой беше? Вижте, не би така се излезе. Вътре. Няма никой да взема.
изгърда малко. Чух правилата и просто така, чух правилата, но сутрин с бомбата долу мен аз се дадох на нож. Сега ще умра и долу. Пак ще плаче и what the fuck. Аз мой бе, айде не го изказвам, ще порта тук, така, ще чакам, и готов, хедшот, му, голям бабак съм, портът на БРТ и аз. То откъде знае, че стане. И уина е за нас. Благодарение на моля. Някакво доста се сбави. Трябва да се смеля, защото аз, както виждате, умрях. Защото съм много... Така съм много вече умират. Умират без. Браво! Каста! What the fuck? What? No, dude. Знаете какво ще се уча? Там где дим, знаете, то дозировете. Ага. Тук съответно брат ми ще извинява с това, но браво, така ми с на година хедшот, че се възкефи. Тук долу. Ние сме били трима. Вижте какви случайни хедшотове правим. То само от трипа, бе. Ще извинявате от тези, но така става. Е нашия хак пази бомбата. Вижте кръста как се разпиля. Просто това, ако беше бил си без чист хедшот, дами и господа. Не успяхме. И аз ще чакаля малко тук. Мене ме става да видим аз. Сега ще му кажа кой го успях. Ние четирима ли сме?
мога да гърба и аз. Ладно ми, съжалявам. Ако не знаете как взимам оръжията, просто натискам F1 и той ми го дава. Само натиснете F1 и не го трепах аз.